Здравейте! Днеска стигнах чак най-после сложа гумите. Зимните там са. Тия са старите зимни, тия са от 2004-та, нищо не става от тях, имат грайфер. Седнал един да ми каже, че предпочита BMW пред Peugeot. Вие разговявали ли сте Peugeot, бе, хора? Знаеш къде има въздушния филтър? Тук отдолу. Това е сглобено на сглобки като легове, човек. Как мога да предпочиташ никой себе уважаващ със себе си човек? Не би си купил Peugeot, ако не харчеше 4,3, бе, човек. Това е сглобявано с едно от малки деца, бе. Все едно са го правили лего, бе. Гледай погледни, с тия пъпки се сглобява, бе. Нема нищо общо с BMW-то, бе, човек. Та сега ще сменям гумите, ще да ви правя клипче за гумите, да си погледнете амортисьорите, дали са изпуснали, дисковете, примерно нещо от този сорт. И така, ама реших да направя клипчик, че се уважаващ човек не би си купил Peugeot, ако не харчеше малко, човек. И така, приятен ден и хубава новата седмица.